Това е поредната авария на топлофикация до блок Явор от началото на годината до сега. Живущите в блока разказват, че аварията е от 2 месеца. Подавали са сигнали в топлофикация и по телефона, и писмени. Обяснението от дружеството било, че знаят за проблема. Може би от зимата още те ремонтираха. Една част, доколкото разбрах, чакат да се оправи времето, понеже се налага по-голям ремонт. Не за изкърпване само. Значи идваха хора от ТЕЦ-а, казаха, като свърши сезона, ще дойдат да подменят всички тръбички. Имаме теч. Значи то си е пробита тръбата и то се вижда де факто. Потърсени за коментар от ръководството на топлофикация заявиха, че умишлено са отложили ремонта на проблемния участък. По думите на управителя Севдалин Желев, през следващата седмица ще започне поетапното спиране на парното в Русе. Едва тогава екипите ще започнат ремонт на участъка пред блок Явор, като предварително изолираните тръби пред жилищния блок ще бъдат заменени с нови.